Сега продължаваме нататък с обещаната среща с децата от начално училище Илия Блъсков. Казах ви, това са децата, които участват в клуб Млад журналист. Вижте, те бяха на гости в студиото на телевизия Шумен. Показваме ви ги без монтаж, без наша намеса, за да видите какво ги вълнува, къде смятат да живеят, какво искат да правят. Вижте ги. Казвам им здравейте, добре дошли. Здравейте! Шестима млади репортери, новата смяна на телевизия Шумен. Първо обаче, както подобава, трябва да се представите, нали, на зрителите. Да започнем от Валентин. Аз се казвам Валю. Валю? Да. Валя, кой клас? Четвърти В. Четвърти В. Да. И с какво се занимаваш в свободното си време? Кажи нещо, какво трябва да знаят хората за теб? Играя на лаптопа. Играеш на лаптопа? Да. Ами вие всички май играете на лаптопа. Не, друго? Как? Добре. Коя ти е любимата игра? Майнкрафт. Ти си много напреднал. На кое ниво си? Ето там няма ниво. Са оцеляващите и няма край. И ти си от оцеляващите. Браво. Значи имаме един геймър. Млад, подрастващ геймър. Добре. Следва дамата. Аз се казвам Валентина и съм втория клас. Втория клас си? Да. Ти си съвсем малка. Ти от най-малките репортери ли си? Да. Да. Ти приятелката ми Свети. Добре, тя ще се представи. Значи вие сте от най-малките. Сега чакайте да се запиша с кой клас е. Кажите с какво се занимаваш в свободното си време. С таблета си играя на него. Да. Другото, геймърче. Това е поколението. Някой нещо не спортува ли, не тренира ли? Аз. Ти, ето, виждаш ли как спести тая важна информация? Какво? И ти понякога. Ти какво тренираш? Лека атлетика. Ето, браво. Лека атлетика и игрички. Това е най-добрата комбинация. Следва? Стефан, от четвърти В. Добре, кажи сега. В свободното си време аз чета книга. И спортувам баскетбол. Играя баскетбол. Браво на тебе. Много ми харесва това, че четеш книги. Те и другите сигурно четат, ама не го смятат за основно занимание, защото в училище явно учите повече, отколкото трябва. Доста повече. Вие нали сте така една представителна извадка за вашето училище, отличници, напористи, амбициозни деца, нали така? Най-добрите, да. Да, да, разбира се, човек трябва да има самочувствие от малък. Следва Светла. Аз съм Светослава. Аз съм втория клас. Светослава, ти наистина си ти от най-малките на репортери, но това не ти пречи да бъдеш също толкова добра. Аз чета книги, играя на таблета. Браво. Неочаквана добра комбинация. Книги и таблет. В училище? В училище ти е много хубаво. Обичам много училището си. И си най-добрата? Не, аз съм една от най-добрите, но... Това дете ще стане политик. Знае как да отговаря на такива въпроси. Кажи, до мене, моята съседка, съводеща. Аз се казвам Алис и съм от четвърти В клас. И нататък знаеш втората част на въпроса. Ами да, аз в свободното си време чета книга, играя пред компютъра и довършвам почнатата от мен книжка. А, така. За колко време прочиташ една книжка? Еми, зависи колко е дълга. И? И дали е толкова интересно, дали има толкова много история в нея. Ти история ли обичаш? Так може да те питам какво ти харесва в четвърти клас да четеш. Ами да, ако е интересно и ако има така и смешни части, и ако има някаква случка, е наистина интересно. Добре, и какво четеш сега? Ами, в момента чета тази книгата Летящата класна стая. Хубаво. След това ще ми разкажеш какъв е сюжета, за да знам какво харесват децата. Кажи другата ми съводеща, съседка по място. Аз съм Селин. През свободното си време аз обичам да чета книги и ходя на волейбол. Спортувам волейбол. Ама вие наистина сте много ученолюбиви деца, но добре, че четете и спортувате, хубаво. Какво четеш ти в момента? Аз чета Емил от Леона Беря. О, страхотна книга. Добре, тя да не е от задължителните? Не. Не, ти от свободно избираемите. Сама си я харесала.
Добре, Селин. Сега децата не участват тук само за да се представят и да ги видите, нашите млади и талантливи деца и ученолюбиви, най-добрите, както те самите се представиха. Ами да ви запознаят с един свой проект, наречен най-общо Спомени от лятото. Спомените от лятото, предполагам, че на вашата възраст са най-хубавото нещо, което ви се случва. Ваканцията, нали така? Всъщност, ние сме тук от вестниче ме и млад журналист. Да, знам. Това е странично занимание, вестничето млад журналист. Не трябваше да казваш, че сте професионални журналисти. Но нищо, сега хората ще знаят и ще имат по-високи изисквания към вас. Подклипете екрана. Така? Какво е това? Това са вашите родители, които стоят и ви се смеят през стъклото в апаратната. Да, да. Радват ви се на участието, за сега сте много добре. Но след като вече ти извади тайната, че сте млади журналисти, сега и казах, изискванията към вас ще бъдат и очакванията още по-големи. Трябва да се представяте добре. Кой ще започне да си представя спомените от лятото? Аз. Добре, Валентин започва. Нека да ви разкажа една история. Това лято се прекараше страхотно. Бях на Пампоро. Там брахме диви ягоди, видяхме диви коне и отидахме на минерален басейн. Ти за пръв път ли видя диви ягоди? И диви коне? Да. За пръв път видя? Ага. Добре. Море не ходи ли? Да, ходих. Обаче Пампорово повече ти хареса от морето, така ли? И защо повече ти хареса? Защото има свеж въздух и е много спокойно. Боже, едно дете да харесва свеж въздух и спокойствие. Ти си готов просто за един пенсионерски клуб. Свеж въздух и спокойствие. Предполагам, че на морето ти е било по-интересно. А там няма интернет. Къде няма интернет? На морето. Защо ти хареса планината сега? Освен свежия въздух, има и интернет. Това трябваше да започнеш, за да знаем защо ти хареса. Добре, значи това са ти спомените. Наистина са незабравими спомени. 2014 година да видиш диви коне в България е изключително рядко събитие. Аз лично не съм виждала диви коне от моето детство. Ти къде ги видя? В гората. Ни ходихме там. Специално ли ходихте да ги търсите? Да. И нали, там брахме и боровинки. И боровинки. Да. Вкусни ли са дивите боровинки? Да. Добре. Кажи ти, красавице. Лятото отмина, но ми останаха незабравими спомени. Все още виждам прекрасния град Варна. Играхме на плажа, правихме си пясъчни фигури на русалки. Слушахме шума на вълните. За мен незабравим спомен беше посещението ми в мола, детския кът с видеоигри. Чудесно си прекарах във вилата на моята приятелка Поли. Наред с игрите прочетох много хубави книжки. Никога няма да забравя любимите ми герои. Пипи, Джери, Връбчето, Чир, Мързеливата снаха и други. За тях писах в читателския си дневник. Маче, всичките им преживявания ще останат незабравими. Страхотно есенци си подготвила. Mm-hmm. Обаче, защо трябваше да четеш книжки, като си във Варна, при морето, в мола? Много незабравимо преживяване. Завърнах, четох. А, така. Е, това уточнение също беше важно. Защото не ми се вързаха така нещата. И преди да тръгна, четох. Добре. И какво от всичко най-много ти хареса? Най-много ми хареса книжката Писма на един дакел. И какво точно ти харесва в Писмата на един дакел? Разказва съм за дакелче, което опознавам селото. И разбира, че храната не идва на готово от магазина. Това е страхотен урок. Ето той, Валентин, вече разбра, че храната идва от гората. Така, и че от селото. И от селото, да, да. От селото е най-хубавата храна, най-чистата и най-вкусната. Следва Стефан. През лятото ходих на зелено училище във Варна. Обикаляхме околностите. Посетихме Вълчи дол, Овчарска поляна, Аксаково. На единия ден, когато валеше, бяхме в мола. На тези поляни, които казах преди малко, се разделяхме на отбори и играехме много интересни игри. Ако поляната беше мръсна, ние я почиствахме. Това беше един незабравим спомен от моето лято. Браво на тебе! Ти си един еколог.
Не само си почивала, ми си свършила и полезна работа. Колко време бяхте на зелено училище? Една седмица. До сега не беше ли ходил на тия места? Не. Във Варна не беше ли ходил? Не, ходил съм много пъти във Варна, да. Там живеят баба ми, дядо ми. Ето, знам си аз и. И в Мола беше ходил много пъти. Да. И най-интересно ти беше на тебе всъщност това, да отидете във Вълча дол, по полянките, да, да почистите. Добре. И какво е най-незабравимото от това лято? Ами когато почистихме поляните, защото ние помагаме на природата. Mm-hmm. Хората всеки ден изхвърлят по тонове буклуци по поляните. Навсякъде изхвърлят тонове буклуци в целия свят. И ние отидохме там и ги почистихме. Това е нещо добро. Знам, че е нещо добро. Важното е, че и вие знаете, че е нещо добро и че от сега ви възпитават така. Добре, някой от местните хора, като ви гледаше, не дойде ли да ви каже браво, бе деца? Ами то нямаше никой. Вие сам самички с буклуците в гората, да. Така ли? Браво. Това е още по-хубаво. Че не очаквате похвали и че го правите заради самото дело. Следва една красавица. С семейството си ходихме на море, забавлявахме се много, плувахме. Вечер посещавахме увеселителния парк. Къде е това? Ами то беше долу на края, имаш много игри. С баща ми играхме на една игра. Разхождахме се и за първ път си направих детска татуировка. Така ли? Какво представляваше детската татуировка? Ами направиха ми тук една черна татуировка на пеперуда. Пеперудка, добре. За колко време се изтри? Ами, за две седмици. Две седмици се изтри. Добре. Обаче се заслужаваше. Казваш да се видиш така татуирана, как изглеждаш. Хареса ли ти? Много. Добре, да знаят ти, мама и тати за следващото лято какъв подарък. Ти много бързо познаха какво трябваше да ми направят. Така ли? Mm-hmm. Ами да, те имат опит с деца. Често ходих на село, където помагах на баба и дядо, които имат зеленчукова градина. Играех с децата. Извън многото игри не забравях да чета книжки, които бяха за мен много интересни и ме научиха на много добри неща. Винаги ще помня прикръската за храбрия войник, защото героя има чисто сърце. Той е добър и храбър. Аз много обичам математиката и затова с желание научих таблицата за умножение и деление. Лятото беше изпълнено с много хубави преживявания, забавления и емоции, но все пак училището много ми липсваше. Страхотно е, се си подготвила. Колко е 6 по 4? Ами, много ми е трудно с четворката. Аз пък оцелих. Да. Аз пък оцелих най-трудната част от това умножение. Mm-hmm. Mm-hmm. Добре, 6 по 5 тогава. 6 по 5 е равно 35. Ами, малко по-надолу, ама няма значение. Имаш време да доуточняваш нещата. Защото аз се учих преди колко месеци. Да, и вече си забравила. Mm-hmm. Пък и ти си само втори клас. Да. Още. Да. Той има още много години. Имаш още много години. 10 години имаш в училище да научиш таблицата за умножение. Добре. А на село, кажи ми сега, в зеленчуковата градина трудно ли се работи? Аз помагам на баба си и дядо си, защото те ме молят. Еми, разбира се. То е много трудно. Майка ми и баща ми ходят долу на нивата, то чак вечерта се връщат. Така няма е. Време да си починат. Така е. То да там видите как излиза хляба. То там вътре е много горещо. Да. Трябва да поливаш всеки ден доматите да пораснат, нали така? Да. Не става лесно от магазина да отидеш да си ги сложиш в кошница? Тя е много трудно. Има градина, зеленчуци. Има по цял ден работа. Да. Няма кога да си легнат, да поспат, да починат. Да. Радвам се, че сте научили как стават доматите и краставиците. И консервите, които ядем през зимата от баба и дядо. Готови, приготвени в буркани. Сигурно се направи с много труд. Нали? Да. Така става с много труд, стават най-хубавите работи. Кажи ти другата красавица до мене. Какво направи ти това лято? Аз това лято ходих на море, ходих на басейн. Аз също живея срещу басейна, да и мога да ходя по всяко време. По домашному, по съседски. Да. Не само това, но и аз дописах книгата си Приключенията на мистър Пухи. И твоята книга? Да.
О-хо! Имаме и една млада писателка. Освен млада журналистка, подрастваща и млада писателка. Кажи ми за приключенията на Мистър Пухи. Кой е Мистър Пухи? Мистър Пухи е моето плюшено мече. И какво прави? Ами, значи баща ми го е купил от Англия и е дошъл до България заедно с него и аз сега описвам от там през кои държави са минали и какво се е случило там. И до къде си в тази книга? Ами, докъде съм в тази книга, до Австрия стигнах. До Австрия стигна? Да. Чакай да видя от Англия. Остават още Унгария и Румъния. Чакай сега, минахте от Англия, къде влязахте? В Холандия ли влязахте? Във Франция. Във Франция влязахте, така. И от Франция нататък къде? От Франция в Германия. Германия, от Германия в Австрия. Да. След това през къде се прибирате? През Унгария и през Румъния. През Унгария и през Румъния. Добре, през горния път. Да. Не през Сърбия, добре. Еми, чудесно. Много ми е интересно да ти кажа. Казвай нататък. Ами нататък по пътешествията, значи то, за да се стигне до Франция, се плава с ферибот. Няколко делфина бяха заловени с рибарска мрежа и мечето освободи своите суперсили и отиде да им помогне. Ама ти имаш много завързани сюжети. Не е само едно обикновено пътуване, нали, през държавите. Имаш и битка, добро, зло, освобождаваш невинни същества. Еми да, ако нямаш история, то каква книга щеш да бъде това? Нямаше да е книга. Това дете е готово да бъде моя съводеща. Имаш ли нещо против да дойдеш в друго предаване и да прочетем книгата? В резюме. Ами, всъщност тя още не е довършена. Аз се пиша... Нещо да е до Австрия, стигнахме. Аз се пиша на WordPad на компютъра, нали? И тя, когато е завършена, мога да я поставя на моята Facebook страница. Добре, преди да я поставиш на Word, спокойно ще ги копираш. Това, което написа до сега, главички, нали, са отделни. Отделно са. Добре. И ще дойдеш тук да попрочетем малко. Добре. Много ми е интересно. В Германия нещо не стана ли? Стана. Сега да ни разказваме. Какво стана? Еми, значи, първо колата спря до една горичка, там на щанчета, пълни с круши и с ябълки. И тогава баща ми слиза от колата, купува ги и когато се качи, отива до бензиностанцията, мечето краде една ябълка и една круша. Ама той има и лоши черти мечето. Не, е само не ги краде, ами просто ги изгризва и ги яде. Лакомо. Така. Еми, това окоеме, че не е лакомо. То ще е колко зайче, ако не е. Добре, Алиси. По-нататък кажи за лятото. Книгата, разбрахме се с тебе, че ще дойдеш и ще разкажем приключенията до тук, които си написала. Да. Тя кажи за лятото. Ами, през лятото ходих, както вече казах, на море, на басейн. Uh-huh. Играх с моите приятели навън, играх на компютъра, минавах нива на разни игри онлайн и така. Много бързо мина това лято, беше много студено и затова... Това му е лошото на лятото, да. Че много бързо минава. Да. Най-лошото. Най-лошото и че много бързо минава ваканцията. Да. Добре. И кое запомняш най-много от това лято, 2014? Ами, най-много запомням това, че прочетох много интересни книги и че много ми липсваха моите съученици и училището. Ето, сега сте в пълен комплект, не ти липсват вече. Да. Добре. И другата ми съседка, Селин. Кажи, Селин. Моето лято мина чудесно. Всяка година на село се организира сбор в стадионът. Аз дори не очаквах, че моята най-добра приятелка ще ме изненада точно в този празничен ден. Но ето, че стана. Когато тъкмо щяхме да потеглим към стадионът, телефонът на мама звънна, беше се обадила майката на моята най-добра приятелка, за да съобщи, че са дошли да отпразнуваме заедно този ден и да се веселим. Когато ние също пристигнахме в стадионът, аз се затичах, за да ги намеря и да ги посрещна. Когато ги открих, моята най-добра приятелка ми подари една прекрасна гривна, която много харесах и обикнах. Времето мина неусетно, денят мина
но беше един страхотен ден. Какво правите на сбора? Кое е това, твоето село? Трем. Трем? И какво правите на сбора? Ами, веселим се там, е много хубаво. Нещо специално приготвяте ли? За посрещане на гости, предполагам, че посрещате? Ами, идват... как кажа? Барчета така. Какво идват? Ами, с караваните идват и слагат. Аха, и слагат такива подвижни сергийки. Да. Mm-hmm. И ти какво най-обичаш от сергиите? Ами да, ям кебапчета и кафтета. Така ли? Ние на времето обичахме най-много захарен памук. Еми да, и това. Нали? Защото кебапчета и кафтета можеш и вкъщи да се направиш, обаче захарен памук. Е, там става различно. Много да, различно става, разбира се. Най-хубаво е захарния памук. Ти не помага ли на село? На баба, на дядо? Помагах. Ние имаме голяма градина там. И помагах, поливах цветята. Помагах да събираме домати, картофи. Трудно. Трудно ли беше? Ами, не беше трудно. Те не те преуморяваха така. Малкият братовчет идваше, той е на годинка и него го гледах, така помагах. Е, ти си се научила да се гледаш и грижиш за деца. Много неща си направила през лятото. Ами добре, видяхте нашите малки журналисти, които са си подготвили есета за това прекрасно лято 2014, което, както разбрахте, има едно основно лошо качество, че много бързо е минало. Сега какво правите в училище? Ами по проекта ни правим следващото ни вестниче за Джани Родари, за неговите произведения. Това ще бъде тематично вестниче. Там... посветено на Джани Родари. Така ли? Там ние описваме живота му и как се вдъхновява за книгите си. Всички ли участвате? Да, целият клас участва. Всички вестничета са такива за поети, писатели. Да. Колко вестничета имате до сега, кажете? До сега имаме около 30 бройки. 30 бройки? Ами, започнали сме от първи или от втори клас? Втори, да. От втори клас сме започнали до сега и всяка седмица по един урок и така. Добре, кажете ми сега, какво сте си разпределили за новото вестниче? Селин, ти какво имаш? Ами госпожата още не е казала точно. Ние заедно работим в екип. Така, госпожата първо ни принтира материали, дава ни, написва текст на дъската, ние го преписваме, сглобяваме вестника с телбот или с лепило, пишем, слагаме картинки, отцветяваме, правим декорация и най-накрая го сглобяваме и се получава един страхотен вестник. И вестникът се казва Доброто вестниче. Да. Ама няма как да не е доброто при такива добри автори. С кръстник Валентин. Да. Валя, ти ли си кръстника? Как го измисли това име? Как е ми? Преди да започнем вестника, се събрахме в долната стаичка на най-последния етаж, най-отдолу. И тогава седнахме и госпожата каза, ще правим вестниче, всеки да предложи по едно име за вестничето. И така всички почнаха да предлагат, така гласувахме и така. О, ви с гласуване даже сте се избрали. Ма сериозна е работата. Всички обаче, имена бяха много интересни, наистина. Да, обаче сте избрали единодушно това, което е предложил Валю. Кажи, Валю, как ти хрумна? Просто измислил го. На момента. Предварително не беше мислил. Еми, госпожата не ни беше казала предварително. Просто седнахме и госпожата каза, ще правим вестниче, всеки да предложи едно име. На момента. И ти как реши, че трябва да е свързано с нещо добро? Ими. Геймър си, можеше да бъде свързано с някоя популярна игра, примерно. Разбивача. Еми то не, че нямаше такова име. Делю беше предложил едно такова с име. Майнкрафт ти беше, геймър или нещо. Майнкрафт вестничето. Да, точно така. Щеше да се радва на голяма популярност сред геймърите. Да, обаче никой не гласува за него. Така ли? Само автора си го предлага. Само той самия си гласува. Само той самия си гласува за себе си. Ма то така става при всички гласувания. Всеки си гласува за себе си. А мъничките, нашите второкласнички? Казвали. Вие какво правите сега в училище? Освен, че доусъвършенствате таблицата за умножение. Учим. И учите. Имаме много лесни задачи, всеки ден. За мен са много лесни, а за Валито? За Валито как са? Малко трудни. Защо така, Вале? Ти научи ли таблицата за умножение?
Е, мъчиха, ама... Ама малко си я забравила сега. Това Варна я уча. Оф, това Варна да се учи, пък така се разсейва човек. Нали? Сега, кое ти е най-трудно, освен математиката? Нещо друго. Само математиката ти е трудна? Не, много. А математиката... Съществителни, прилагателни няма ли? Не. Не. Съществителни, прилагателни. И глаголи няма ли? А, съществителни, прилагателни и глаголи. Не сме ги учили. На мен нищо не ми е трудно. Браво на вас. Ама вие, защото сте най-добрите, както каза Стефан. Тук са се събрали, ще сте най-добри от най-добрите деца. Или както скромно каза Алис, едни от най-добрите. За да не засегнем останалите. Какво си пожелавате? Завършваме, понеже и трябва да мечтите за лятото, ги описахте. Какви са мечтите ви за тази година? Да караме подред, пак това ли? Ами да се представим. Чакай сега да караме подред. Какво им да имаш ти? Да имаш много шестици. Да имаш много шестици. Друго? Да му се препълни бележника. Ти като лорисница им наричаш. Шестици, друго? Да, да си купя някоя игра. Е, това е най-важното, знам. За Коледа да ти подарят една хубава игра. Ами ако искаш да кажеш коя игра искаш, те така ще чуят от сега. И ще ти подарят. Да, да знаят. Payday 2. Payday 2? Да. Добре. Който трябваше да се запише. Следваме с Валентина. Аз искам да съм отличничка. Ма според мен ви всички сте отличници, така че това е нещо, което си го правите, а не нещо, което го мечтаете. Това си го правите с труд и с усилия. А иначе какво си мечтаеш? Значи си мечтая да имам конзолата Xbox 360. Това също трябваше да си го запишат хората в апаратната. И искам да имам също с тази игра, с Xbox конзолата може да си инсталираш, не знам колко игри, татко ми казва 5. На мен любимата ми игра, гледам по клипове на таблета, се казва с Plants vs. Zombies Garden Warfare. Но пак го кажи на татко си в така в камерата. Кажи го пак на татко си да разбере коя ти е любимата той игра. Той вече знае. А, той знае. Добре, аз няма нужда така. Тогава. Ако не е чул, той знае. Добре. Той сте във Варна. Моля? Той е във Варна. Еми нищо, той ще види. Ние качваме предаването и в интернет, така че ще види какво точно си поръчала. Той гледа по стария ми таблет. А, така е. Чудесно. С стария ми много беше скъпан. Китайски. А сегашният и новият ти какъв е? Acer. Много е мощен. 12 гигабайта. О, добре. Колко? Ти си почти професионално занимание. Хубаво. Стигаме до Стефан. Значи аз искам да съм малко по-концентриран, защото съм ужасно разсеян. Сериозно? Да. Така като те гледам, ти си един завършен мъж. Малко сте много си концентриран, напротив. Значи човек, когато казва това, което иска да каже, и като тебе, според мен е достатъчно концентриран. За какво си разсеян? Всички сме... Знаеш максимата, че всички гениални хора са разсеяни. Не, така, че може той говори за училище. Еми, за училище, да. Часовете. Какво си разсеян? Госпожата дава задача, аз започвам да я пиша, пиша я до половината и почвам да развръщам учебника, да разглеждам другите задачи. Призна се. Айди, госпожата разбра. То това се случва обикновено, когато са ти лесни задачите и загубваш интерес към тях. Дали така? Веднага познах. На мен като не ми беше интересно и се занимавам с нещо друго в часовете. Аз пък ги решавам до края. И решавам двете задачи напред. Ти си от изпреварващите събитията. Да, за да може после да се значи почивам. Ти искаш да си по-концентриран. Да. Как ще стане тази работа? Не знам. Оф, и аз да ти кажа трудно, мога да ти дам някакъв пример. Това ли ти е? Това не може да бъде мечта. Това е примерно нещо, върху което ще работиш. Да. А, кажи сега за мечтата. Не съм го мислял по този въпрос. Едно пони? А, искаш ли едно пони? Да. Пони ли? Не. Не. Семейния бюджет отиде с това пони. Добре, имаш време да обмислиш и ако трябва ще ти поканя в едно предаване да видя дали си достатъчно концентриран и
какво си обмислил върху мечтата си? Някъде така насоки да дадеш? На къде се ориентира тая мечта? Нещо, пътешествия? Ходи ми се в Германия. Ето, добре. На момента измислихме. Добре, ти отиваш в Германия. Аз искам много да уча, защото искам да отида да живея в Англия. Така ли? Да. Искаш да отидеш в Англия? Не в Англия, в Съединените щати. Направо през океана. Много надалеч си се устремила. Да. Защо? Има ли някой от твоите близки там? Не, просто ми е интересно. Искам да разгледам света и да стана създател. О, страхотни мечти. Това е най-хубавата мечта, която може да си измисли човек. Да разгледа света и да стане създател. Ама за да отида в Съединените щати, трябва да знае много добре английски. Да. Имам космет, че съм умна и много го запомням. Добре. Добре, знаеш и какви качества притежаваш, както разбрахте. Тя, освен че има късмет, че е умна и много запомня. Освен че има една конкретна, ама то, значи това да отидеш в Съединените щати не е мечта, по-скоро е цел, която обаче ти виждам, че си достатъчно така упорита, за да постигнеш още от втори клас. Знаеш какво и какво смяташ да правиш, като отидеш там? Ми смятам да направя да изживея всичките си мечти там. Тук какво ти пречи да ги изживееш? Не, просто... Там ти харесва. Да. При това без да имаш близки. Там има океан, като ако отивам там, океан ще има доста хубаво. Ще разглеждам океан, ще видя водни, ще видя... Океана наистина е много различен от морето. Да, той е по-дълбок. Да. Дядо ми е обяснявал как се съдържат корабите над моретата. Добре. Страхотно. А мечтата ти пък да обиколиш света и да бъдеш създател е прекрасно. Пожелавам ти да се сбъдни. Кажи, Алис. Ами на мен първата ми цел е в края на годината да се представя добре на матурите, защото цялото училище, четвъртите класове, ние сме най-големите и тази година ни предстоят матури. Следващото нещо е, искам в една от игрите да получа много диаманти, защото искам да си купя хубави дрехи там за момичето ми. И най-последното, наградата бета ми, защото, както тя каза, и моя е много смотан. Аха, и подтекста на всичкото това е за Коледа, нали, нов таблет. Така правилно ли разчетах? Ами, остатъкът... май, да. Остатък от изречението го разчетах правилно. Добре. И да, искам и да живея в Австралия, където е много топло. Ти пък в Австралия? Ден, по цял ден да се пека на плажа и да нямам никакви тревоги. Ама поне в Европа останете да сте ни по-близко. Вие къде през океаните тръгнахте? Ами, туф-туф-туф-туф-туф. До Австралия, знаеш ли колко се пътува? Туф-туф-туф. С самолета за 5 часа ще съм там. Не, за 25 по-скоро и 3 полета се сменят. Еми, добре. Много се пътува. Много. И до Америка се пътува много. По-наблизичко. Няма така. Значение. Що... Добре, в Италия е топло. Ако искаш, помисли си дали не можеш и в Италия да останеш. Ами то няма... То няма нужда... Мама, гледа... Не. То няма нужда... Просто ако имаш някаква мечта, просто трябва да си го постигнеш. Да, знам. Добре, пожелавам ти да отидеш в Австралия и да се върнеш. И като отида в Австралия, да карам малко сърф, да се науча да карам сърф, това е една от главните ми мечти. О, да. Наистина трябва да отидеш някъде по океаните, защото тук няма вълни за сърф. Да. Еми да. Щом ще караш сърф, ще сърфираш, значи наистина трябва да отидеш на океана. Да. Добре. И остана Селин. Аз също искам да постигна голям успех в матурите. И също искам да завършим обучението си в Лондон. За сега, значи се очертава Лондон, Съединените щати, Австралия. Това с тримата не съм ви питала, ама някой да ни отиде в Нова Зеландия от вас. Ето, по ще ми и на мене по-близко. Да, вие там по съседски можете да си ходите на гости. Добре, някой от вас иска ли да отива някъде далеч? Канада. Ти къде искаш, Валя? Канада. А ти пък в Канада. Защо пък в Канада? Защото сам са роднините ми. Е, ти имаш наистина основателна причина. Щом там още не си ли им ходил на гости? Не, ти на нас, обаче... Ти още си малък за такъв дълъг полет.
Смяташ ли да отидеш да ги видиш? Ние щяхме, обаче не дадаха. Не ви дадаха визи? Искат френски език и английски. Аха, ама визи за гостуване? Да, зелена някаква карта там. А ви искате направо зелена карта? Имате сериозни намерения да се изнасяте там, така ли? Искаш ли да живееш там още от сега? Ами да. Ами да, хубаво е. Хубаво е. Нищо не мога да ти кажа, обаче и ти си се засилил през океана. За съжаление, такива талантливи и умни деца и всичките сте се ориентирали някъде през океаните. Ами ние какво ще правим тук, като останем в България? А, не, аз няма да оставам. Къде и ти ли няма да оставаш? Аз ще тя в Аржентина. Ти пък в Аржентина. Направо ме смаяха. Ти оставаш ли? Не. В Америка отивам. Що там е вълчуми. А ти къде даже, даже да бяхте едно дете да беше останало на старата Европа. Еми, ние от тук някой от тази живеем 10 години в Европа, писна ни. Да. Сериозно, от какво? Още 10 за други държави и още 10 ще се върнем. А, е, това ми хареса. Добре, добре, добре. Ще са местим от държава на държава. Да, да, така съм съгласна. Те това е живена. Наистина най-доброто, което може да направи един човек. Аз живее... искам да отида на Съединените щати, искам да отида на Хаваите. На Хаваите всички искаме да отидем. И аз искам да отида. Само че това милион лева трябва. Има там един вулкан. Ами... Да, и за това да не ходим по-добре. Хаваите. Всеки иска да спочине от училище. Да. Ще станеш. Ама ще трябва много хори за са помещиш. Ще станеш напили. Добре, добре. Но това, което каза Алис, поне ме успокои, че за 10 години на децата им е писнало от старата Европа. Еми да. Следващите 10 години искат да бъдат някъде през океаните, отвъд океаните. Но след това пък, като изкарат и там 10 години и смятат да се върнат в добрата стара България. Правилно. Нали? Да. Може да се каже, че малко ви... Как да кажа, залъгах. Така ли? Не знам. За връщането. Това сега си го спести. Това сега си го спести, защото хората все пак трябва да се надяват, че децата им ходят по света и все пак ще се върнат. Ние така се надяваме за нашите деца, така се надяваме и за вас. Добре. Пожелавам ви да се сбъднат всичките ви мечти и най-вече ви пожелавам да се върнете. Да видите каквото ще видите, да създавате каквото ще създавате, да станете създатели и да се върнете, като създадете каквото искате. Добре, това бяха децата от начално училище Илия Блъсков. Видяхте, че са изключително атрактивни. Видяхте какво ги вълнува, за какво си мечтаят, какво са подготвили по този проект Спомени от лятото. Пожелавам им най-прекрасни спомени от целия живот. Надявам се, че сте се забавлявали колкото мене, като гледате разговора с тия талантливи деца от Шумен, от начално училище Илия Блъсков. Видяхте какво искат, видяхте за какво мечтаят. Надявам се, че родителите, бабите и дядовците се записаха и пожеланията за Коледа. А пък аз отново да повторя своето пожелание към тях, да ходят където ще ходят. Видяхте, че искат да ходят по целия свят, надалеко. Да създават каквото ще създават и да се върнат в България, защото, както си говорихме с първите си гости, България има нужда от будители, а сред тези деца вероятно са и бъдещите будители. Това беше всичко за днес. Останете с програмата на телевизия Шумен и хубав ден!